Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Аз съм Ники и това е Марчел Гейминг канал. И днес ще играем тази игра. Как е името на игра? Top Cars Driving. И съм отключил 3 коли, 4 коли. 4. Обаче не мога такова. Защото ми се показва пръста и се ядосвам. Да, и аз така правя. Значи сега отиваме в Сепред. Те беше това бе. Out of Town, да. Трафик. Отиваме в трафик и ще караме. Се питам да не са блъсни. Да. Не трябва да караш по-добре от мен. Има един скок тук, къде ми харесва. Да скачам много голямо. Това е скок, това е скок. Това не мога да колите. Са бъщо тук си дарава. Аз съм гейминг. Бяха са две коли. Да, колите са полезни. Абе. А що не се мърдат тия колите? Ти не скачаш. Абе, наверно. Това дърво е супер. Мале, как вратите си... Мале, ти капака отпред си свалиш. Мале, ти даже го свали. Да, ще